Hello! Здравейте! Аз съм Даниела. Днес ще ви покажа моята страхотна рутина. Какво обичам да правя след училище. Първата стъпка, която съм ви подготвила, страхотни хрупкави сладки филийки, които са съставка, яйце и сирене и печене на фурничката. Около 5-10 минутки на силна фурна са страхотно приготвени и са готови. Така, сега ви показвам и филийките, само че съставки няма да ви показвам, а ще ви покажа бързо и готово. Филийките просто се приготвят на една филийка, мажете отгоре с яйце и сирене, бъркате яйцето и сиренето, бъркате ги, намазате филията и я слагате във фурната да я печете. Така, филийките стават хубави, сочни и са уникални. Първата стъпка, филийките, които сега ще ви ги покажа, са сега. Ето приготвените вкусни филийки, които аз сама направих. Лесни са, филиите са сочнички и много вкусни. Здравейте! Пак съм тук. Така, сега ще ви покажа моят лаптоп. Смисъл такъв, аз си обичам да гледам едно мое страхотно сладко филмче Крут. То е като семейно забавно филмче, много е хубаво. Така, сега се го пускам и ще си похапна моите две страхотни сладки филийки, които ги приготвих. После ще се почина около 1 час и така. Похапвам си сега филийките и ще ви покажа другата стъпка. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Харесайте, абонирайте се за мен. И обещавам, че за Свети Валентин ще ви направя още клипчета. Така, това беше, както ви казах, всичко от мен. Надявам се да направите същите филийки и да ви харесат. Надявам се това да ви е харесало моят страхотен клип. Аз много го харесвам. И така, надявам се това нещо да ви е направило да се чувствате добре. Това беше моят клип. За срядата съм обещала, но ще видя дали пак ще направя клип. Довиждане! Обичкам ви!